Здравейте! Здравейте. Желаете ли безплатна подстрижка? Днешко ма може. Окей, заповядайте. Аз съм Ристем от The Blade Studio. А вие сте? Тишо. Приятно ми е, Тишо. Как сте днес? Кажем добре. Какво ще правим днес с вашата визия? Нещо модерно. Нещо модерно? Да. Окей, доверявате ни се. Разбира се. А вие откъде сте, Тишо? От Кнежа. От Кнежа? Да. Това е близо до Плевен. Да. Далечко сте от тук. Няма начин. Трябва да се работи нещо. Там няма работа. Вие тук ли работите или? Тук работех доскоро на Виточка. Държах една табела. Но, за съжаление, след 5 години се разделихме с екипа, в който работя. Сега работя в един офис като хигиенист. Приятно ли е там? Да, много приятен колектив, супер колектив. И много ми е приятно. Доволен сте от работата, която работите в момента? Да, ще започна и още една, но ще видим, ако река Господ. Тоест работата ви доведе в София? Доведаха по принцип едни хора, които ми обещаха работа, но всъщност ми измамиха и ми взеха всичко. Останах на улицата преди доста време, преди 6 години, 7. Това е ужасно. Спах няколко дена под метростанция Сърбика. Като тези 5 дни не се хранех, нямах дори за вода и реших, че искам да сложа край на живота си, но обаче този опит не може да стане. И след това бях настанен в един кризисен център за временно настаняване на хора, които няма къде да живеят, но там бях за 6 месеца. След това ми изтече времето там и отново един месец бях на улицата. Много съжалявам. Наистина, със сигурност не е било лесно. Така е, но все пак казват, че хората имат ангели и тогава и моят ангел дойде и просто ми подаде ръка, повярва в мен и сега мога да кажа, че съм малко по-добре. Имам хубава квартира. Това е чудесно. Никога не е късно за ново начало, който вече е започнал. Качи смело напред, вече имаш празен лист и можеш да чертаеш каквото си пожелаеш в него. Така е. И наистина в тези години научих, че трябва да си благодарен и за малките неща. В тези години, в които съм в София, видях и лошо, видях и добро, но съм благодарен на хората, които ме обичат такъв, какъвто съм. Вие сте от момчетата от TikTok. Да, ние сме момчетата от TikTok. Да, много се гордея с това, което правите. Наистина сте Благодаря ви. Искрено ви благодаря. Наистина аз TikTok започнах да гледам преди 2 години. Занимавам се с това, качвам разни клипчета. А как се казва твоя канал? Тихомир Никовски на български. Всички ме знаят като Тишо Мандаринката. Правих около 14 000 последователи за около 1 година. Това е добре. И смисъл много хора. Има хора, които ми се радват, има хора, които ме подкрепят, има хора, които ми се подиграват. Много така хейтери има, които примерно бих обиждали, бихат килограмите ми и изобщо като историята ми. Много хора се възползват това, обиждат ме, но аз ги преодолявам някак. Не трябва да се съобразяваш с мнението на другите. Нека някой първо да обуе твоите обувки и тогава да те критикува. Някой има повече хора като вас, мисля на света ще бъде малко по-добър. Благодарим ви. И аз благодаря. Готов ли сте да видите вашата визия? Окей. Вие ме направихте момченце. Супер сте момчета, ево. Благодаря ви много. Аз ви благодаря. И това беше историята на Тихомир. Весели празници от нас, The Blade Studio.